Оле, скъпи, сякаш някой бесен коледен елф чука на вратата ни. Оле, скъпи, това е нашето момче, бързо му пусни коледна песничка. Ето, скъпа, пускам! Боже Господи! Маме, не усещаш ли вече коледната магия? Ай, вие добре ли сте? Целият град е пълен с някакви лампички, бе. Щак да ослепея, докато се прибера, бе. Ама, маме, това е защото наближава Коледа. Да, сине, скоро е Коледа! Ай, каква Коледа, бе? За мен няма празници, бе. Аз съм българския гринч, бе. За мен няма почивни дни, бе. Трябва да се бачка, бе, мишки. Ама, маме, ти не вярваш ли в дядо Коледа? Вие добре ли сте, бе? Как ще вярвам в някакъв пенсионер облечен в червено, бе? Да вярвам в дядо Коледа е все едно да вярвам в бившата си, бе. Как ще вярвам на човек, който идва веднъж годишно, бе? Вие помните ли какво се случи последния път, като дядо Коледа влезна у нас, бе? Да, маме, помним, ти му вкара няколко от твоите комбинации. Точно за това повече никога няма влезни без мое позволение, бе. Ама, сине, това беше Чичо ти Георги! Ай, не ме интересува, бе. Защо само аз никога не получавам подарък за Коледа, бе? Защото не си бил достатъчно послушен през годината, маме. Да, сине, майка ти е права, трябва да слушаш повече! Ето сега, например, къде ти е коледната шапчица? Ай, вие добре ли сте, бе? Каква коледна шапчица, бе? Как ще махна идиотката, бе? Не знам дали някой е виждал дядо Коледа, ама аз като смъкна идиотка сам не видим, ей. Оле, скъпи, какво става? О, не, скъпа, той сложи коледните ръкавици, отдръпни се! Оле, скъпи, все едно гледам някоя снежна виелица. Да, скъпа, сякаш е бил Елен на дядо Коледа в миналия си живот! Оле, скъпи, виж, стигна се до тейкдаун. Да, скъпа, мисля, че това е края! Скъпи, мисля, че треперел студ. Да, скъпа, права си, бързо, нека му дадем едно яке! Оп, чухте малко, бе. Ало, ко става, дебел? Да, знаеш как е, при нас вали бял дори през лятото. Мазна! Ай! Кой беше, маме? Как кой е? Дядо Коледа? Оле, скъпи, чули го, нашето момче е станало толкова послушно, че дядо Коледа му е дал номерът си. Да, скъпа, нашето момче вече е част от списъка на дядо Коледа! Ай, започвам малко да се приснявам за вас. Не се тревожи, маме, ние с баща ти сме добре. Да, сине, просто се радваме за теб! Добре, щом казвате. Хубаво, ай, ще тръгвам аз. Доскоро, наш снежен човеко.